Благодаря ти, че ме мразиш искрен. Че хвърляш всички спомени зад борда. Омразата създава независимост, а любовта заробва. Сега от мен внезапно се отказваш ти, от моите думи, жестове и книги. Но дигнеш ли към мене очите мразещи, аз чувам звън, нападнали вериги. Сега живея леко и естествено, встрани от твоите прищевки странни. И пак отляво е сърцето ми наместено. Лекувам рани. Раздялата сравнявам с възкръсване, с музика на Моцарт, с безкрая. Ако не беше твоето отсъствие, щях да повярвам, че съм в рай.